Хващаме духове с моят приятел Дени. Да, това сте вас. Така, започваме, хора. Вие не можете да ни видите, виждате екраните. Така, започваме. Почваме, хора. Игра. Чакайте, нека първо да направим крата. Така, хора. О, хора. Нещо става с това приложение. Да, то ме изкарва. Хора, не знам, хора, няма да стане. Трябва да играем нещо друго. Дени днес ще реши на какво да играем. Това. Добре. Без да снимаме. Ма не, ние снимаме в момента. С това снимаме. Да, бе, ние снимаме приложението в момента. Така, хора, тук няма нашия знак, но аз ще избера зелено, бяло и червено. Така. Ние сме... Ето. Така, приложение. Има червено какво? ¿Cómo controlar tu televisor con tu celular? Es más fácil que tu amiga cuando está en fiesta. Solo descarga esa... Мисъл не може да го разбере. За знамето. Не, минеме, хващаме духове така. След червено, значи има дух. Да. Ако така 4. Ако жълто, значи да се приготвяме. Готово, направих ти. Играй си. Да, играй си. Направих ти. Виж колко съм много. Да. Тук има дух. Тук. Не, това не е приложението, дето ти го искаш. Чакай, ще пробваме на едно. Дай. На едно са по-други цветове. Виж как съм го напочил. Хора. Чакай, искам да пробвам нещо. Виж. Искам да пробвам нещо. Виж, там сочи. Тук не сочи такова. Може с две? Може с три? Виж, то сочи на тази сочи. Спрете времето. Времето да свърши. Не, вече почваш пак. Значи искаш да ти пусна на телефон, на друг скоп. Да гледам къде са духовете. Мале, това ще падне. Хора, както знаете, както видяхте, приложението не работеше, ще изтеглим много. Това ще го изцъркаме да не хабим мегабайти. Да. Не, това е приложението за снимане, обърках се. Ето, това са духовете. Така. Да инсталиране. Окей. Сега ще изчезне. Айде. Изчезна. Така, хора, изтъкваме приложението. Опа. Google. Ще го напиша просто. Намерих. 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 О. Така, сега. Искам нещо.
Ето, Кажи. ето. Да, това е. Чакай, искам да видя дали е това. Това е. Така можеш да ги виждаш от телефона. Да, това е. Пръща насер. Хора, докато приложението стърка, ще питаме Дени нещо. Дени, ще качим ли този видеоклип? Да, Добре. в YouTube. Мгм. После калмираме ще качим. Казват тежките думи. Ние не можем. Аз хора цубрата започвам. Бъдат хора, И ти да не можем. нещо спорваме една това. Пак неговата мама е пак. 100%. Това е изоставен къща. Ето вижте. Чакайте, не могат да Това видят. е изоставен. Дени, те не могат да видят, те виждат само телефона. Не виждат това около нас, те виждат само телефона. Само телефона виждат. Да. Те не виждат това, те виждат само телефона. Гледат ли как играем? Те хора, Добре, как ти баща ли си? Ами онак, там, да му не е майка. трябва да изчакаме. Тя му сестра. Еми аз съм ти прав. Дени, Как не баща? сега ще го направя. Дени, ще го направя. Вечерта. Къде си когато това е играчки, ми ги фали. Пак си читал, ти казва, баща ли си? Емак. Реклама. Как фреща, бе? Хикс. Така. Хора, сега ще започнем да търсим. Разбираш, нема. В момента търсим Дени. Дени, в момента търсим. Тук ако пъкне червено, чакай, разрешаване. Ако пъкне тук червено, значи има го. Тук има червено. Тук има го. Виж червеното буквално. Да, знам. На снимка, да. Снимай. Готов, снимал. Сега ще видим. Там. Към разкара за този дух. Да, да ви калям. Към тебе има къси. Я? Към тебе има. Към. Към тебе свършиш. Към тебе е червено сочиш. То подема към тебе. Подема! Я искам да видя на теб и на Анчи. Хора, нашето видео ще приключва. Дени, кажи чао. Защо? Ти имаш 21%? Колко? 21? Тук. 21. Чао, хора! Имаше толкова. То ти показвам, що? Чао, хора! Се извинявам, че видеото свърши. Много съжалявам. Чакай, ще го свърша. Утре пак ще таковам. Чао ви, обещавам ви.